reddishly. Check me. Черечи. Ама три червия и една златна уш. Уш де. Ерик. Велю. Добре, Ерик. Света ми е Велезап. Ако искаш, ела. Чакам те. Да ми помагаш малко, че искам. Ако играеш Growtopia. Ако искаш, ще изтегли. Изтегли, чакам те. Ще го правя 1-2 часа, ти чудо сега. Спрете. Опа. Опа. Джигачи са нещо. Ерик, ако гледаш, сега чакам те. Ерик, Вели, тук. Сега съм първи левел. Я, чухни. Денчина. Има кой левел? Левел втори. Аз мислях, че съм първи. Ето златното майко. Ами, света ми се казва Велю Велизарп. Велизарп. Ако дойдеш. Вижте хора, сега ще свърна на моя приятел Ерик. Да видим се.
Mantıklı. Hello, ne yaptın? Gaga gaga. Oh. Gledaš li mi klipa? Da, snimati gledam. Ko, gortopia, imaš li? Ne, da, volim. A? Ne, nemam ja. Изгледа за деганите, тако правя клип. Нямам място. Да. А ти и сега пробва? Къде мога? Моля? Ами, добри. Ако искаш да го да оставя ти отворен да си говорим такво. Добре. Продължавам сега. Но мъртни, що кажеш ли? Тук? Да сега оставам. Сега трябва да чакам. Хайде би искал да... Хайде бе... Какво стана бе? Разгледа. Хайде. Ами си направих акаунт. Да, видя. Ама ти ми написа, какво ми написа, че нямаш памет? Нали? Да. Добре да? Нямам грутопия. И първо ти написах Вено Къпа. Да, и какви. Окей. А това какво е, бе? Моля? Е това какво е, бе? Виж, е това. Това е, покажи. Ето бе, е това. Не е това, а е това. Ай, това е, брата. Дино, пусти си семената. Да ги пусна? Закри си семената. Добре, де чух. Чакай. Да отида тук, сега почвам тук. Ами, чакай. Ама аз си... И сега почнах. Ей, как да си я бързо, бе? Ай, как да ги си я бързо, бе? Извършиха? Вено, пусти някакво семена. Ами аз ги пуснах. Ам готов. Сега купай. Ама ти... Ама колко игри имаш? Имам една игра, само от тято нанича. Е, Вело, спри си на фанбокс. Вижай как се напиша. Какво? Какво, Ерик? Ири, какво е? Е, как се напиша и стегли си, ме? И стегла е на мя. Кое е да изтегла? Играта. Кое? Играта. Коя? Ега тука. Чакай малко. Кое е сега да е? Написах играта. Да я изтегля. И заедно да играм. Добре, бе? С зомбитата ли? А? С зомбитата? Да. Добре ли? Аз... Я... Ти я имаш! Къде е? Я пак върни на джанко. Нямам я, бе, ето. Ето и последната ти игра. Тази? Да, натисни последната ти. Коя последна, бе? А, ето я! Тази! Коя, бе?
Кое е, покажи? За сърцето. Играта за сърцето. А, да и? Не, с другата, до нея. Ясно. Ето, това? Ня... Да не играй. Да не играй, много яка. А я знам я, бе. С зомбита да я стегля. Не, бе, да играем на душ игра. Да стан бог със сърцето. Чакай малко сега, чакай. Чакай да... Ерик? Моля, изчакайте. Абонатът говори. Please wait. Ерик? The subscriber is busy. Ерик? О! А, какво са? Какво? Добре, сега... Какво да направя? Абе, ти имаш играта със сърцето, бе. Да отцветява ми, искаш ли? Ами да я играя. Да, играй ли? Ами аз я играх. Ами аз я играх, Ерик. Още ли да играя, бе? Ами искаш Майнкрафт? Моля? Ами искаш Майнкрафт? Как? Майнкрафт аз нямам. Добре, играй на Майнкрафт, Ари. Аз нямам, ама. Не, а с зомбитата, ама ще можем ли да играем? Или трябва да дойдеш у нас? Май не. Ами... Навънка, вали, дръжме, не виждаш ли? Не. А, ти виждам, ами ще играем Майнкрафт, значи. Чакай само да спра интернет. Добре, сега почвам. Ама това е на живо, нали станеш? Да, Вено! Да. Аз ще запоря тук, аз ще му разбера какво говориш. Бау. Що? Запори. Ами ти затвори, че аз сега почвам. Ето ме, Ерик. Бау. Ерик! Ще кажа един клип. Магия, гледай. С фотошоп. Добре. Ако не ми говориш, че това не е магия... Вено, с коя програма се може? Ще ти покажа и сега само клипа. Ти покажа клипа. Ето я. Сега... Гледай сега. Ама чакай да пътна с гъма. Чакай звука да пусна. Ето. Нали, защото сега... А, знам как бе, защото да говоря с тебе. И я с голям такова. А, сега ще го видиш. Но яко. Е, а, нищо, ама виж. Чуя? А? Е, сега? Чакай да спра камерата. Гледай сега. Тън. Туф. Яле? А? Ерик? А какво правиш ти, бе? Ми чакай малко сега. Да го силя, че... А, сега чакай. А, ти връщаш! Еко? Ти връщаш! Я знам, ти е измамник! Какво е? Измамник! Еко, гледай. Ама... Ти виждаш нещата, бе? Я гледай. Ти не знам. Гледай сега. Тунг-тунг. Вън-вън. Измама, пълна измама, е. И гледай сега. Дък-дък-дък. Туф. И аз те мога, бе. Хайде. Добре. С една песена, ма...
Вися, коя програма? Коя програма? Е, тази. Реверс е. До рекордър. Абе, аз нямам място. Ние снимам с тази програма. Чакай, ще освобода първо място и тога. С камерата това. С кръпчето и камерата. Я мога тоже да се махна. А, чакай, ти мога. Дай, бе! Уф! Бафно. Айде, бе! Уф, тук трябва да го махна, но имам... Не! А! Добре. Махна на камерата. Друг пише ли ми нещо? Не. Само ти четири пъти си ми писал. Ама ако знаеш... Аз с артето виж какво направих. С YouTube. Много яко. Е, сега само си изтегля програмата. Виж ли? И чакай! Чакай, аз, ама снимка си имам. Тегли ми са! Тегли ми са! Ей, сега ще стримам на Ариал. Добре, де? Я видим. Какво си направил? Ще ти гледам клипа обаче. А? И аз ще ти гледам клипа. Аз ще стримам на флаш. Ама аз ще гледам на компютъра. Добре. А ти къде ще ме гледаш? Аз ще гледам от компа ми. От телевизора? От лаптопа? Не бе, аз съм от лаптопа. Ама аз от компа ми сега да гледам. Ама си го пусни на... на висок говорител. Чакай, но отидем горе. Ще отидем горе да гледам на това. Добре, ама виж нещо с чипкара. Сега... Виж какво си направих обаче, много яко. Гледаш се? Бау! Не ми дава да почне. Ей, виж се. Влез да видиш. Ерик? Ери, бе! О! Виж? Влезе да видиш кота. Чакай. Аз съм си горе на компа, сега пускам да гледам. Добре, ама виж. Ко гледам? Виж умва. Чакай само да спусна компа да гледам. Ама, кой... А? Сам да спусна YouTube да гледам. Ама ми е ли да гледаш? Да, те да гледам. От компа да гледам. А ти да гледам да бъдам шклип. Изчай малко, Вело. Добре. Сам докато го намеря. Ерик Момолов. Клип. Ая, намерихте. Ами колко общо такива имаш клипи? Моля? Колко общо обоната... ти правиш да такова? Ти гледаш Алпай ли? Не бе, тебе! Не, защото ти влязох и Алпай има един абонат. Да, аз... А, ти йото близо с удивлящето го задих. Да, аз... А ти стали на... Моля? А ти сега ще правиш клип ли? Аз,
аз... И това само да ми се стигне приложението за снимане. Ама аз те гледам обаче. Пуснах. Ама какво ще кажеш, Краш Лео? Ама аз си стрига, да забравиш, ти стрих и роял. Та роял да си стегля. Те играем с зомбисата, аз да го изтегля. Моля? Аз ще изтегля с зомбитата. Или бе? Гърно, стримбай на клас, няма бе. Ако я имаш. Бе, чакайте го, намоля, че се чува много. Казай. Стримбай на клас. Тега ли? Ами, аз нямам. Ни бе, освен да играем двамата и играта на зомбитата. Еми, аз се изтегля. А? Аз се изтегля в зомбитата. Ама ти имаш ли играта на зомбитата? На? На една игра с зомбита. Човека усилява ди... Айди оти онова правиш клип, ама на компютъра. Не мога да разбера, чай... Ти се гледаш. Какво? Гъгъле. Гъгъле. Ето виж кое бе. И сега, чай, малко имам един проблем. И това. Вено, виж, свършва. Вено, на тебе няма да свършат парите. Не, няма. Или ти си на договор? А? Ти на договор ли си? Ама аз съм Вивилком. Безкрайни имам минути. А, да, едва помощи на безкрайен разговор. Аз съм на безкрайен, тъй че може говорим. Смело, окей. Виж коя е игра, бе. Тя, бе, искам само на него да питам. Добре, ама виж, бе. Да. Нова година. Много да им скажи как да е по-силно да видим на улицах. Чакам се с кучето, бе странното. Чат с куче. Какво? Ама ти правиш чат с куче. Ако искаш да го правиш на сиво, трябва да си напишеш името на... А, ти за Last Day on Earth ли ми говориш, бе? Да. А, Last Day on Earth, как да не я знам, е ти лук ли си? Ами имаш ли я? Имах я. Ами, аз говоря да я играя, ами да я изстреля. Абе, аз не играя. Аз не играя. Как се е почвало на живо? Ами на живо си за... Да, ти искаш. Ама аз ще излеза, ама трябва да дойдеш у нас. Ама сега най-удолу виж, тук има... Е това първото червено е... Една червена точка! И за клипа, ама ние на живо. Там има една червена точка ли? Да! Ама ние на живо! Най-отдолу, ама най-отдолу. Е най-отдолу има... А, да, лайв пише там. Да. Еми, гледай ми стримаме. Почваме сега. Чакай! Ама трябва да пишеш неща. А, да, и ще напиша нещо, аз малко. Аз знаеш. Да се казва само в акаунта. Айди, влез, би, чакам тя акаунта, мой. Ама бързо го пиши, чакам те. Да, и сега само. Ама какъв клип ще правиш, бе? Ай, по-бързо, бе. Ще го видя сега клипа какъв. Топостинта! Е, сега ще играя! Бау! Ама ти играл ли си тази игра? Ама, върсах са! Fallout...
Fallout. Това е дел на ръца произвасе. Иначе е... Аз е един сайт ми... Минго Редве. Бело, аз нещо тук се обърках. И сега пак трябва да правя някаква глупост. Нали знаеш, че трябва да натисна на това. Когато шлял, искате ли да шляете в акаунта? Аз без да исках, натиснах не. Сега пак трябва да се инсталирам, защото съм голям глупак. Ове, добре, ама виж сега, ама не го правиш си сега на живона, нали знаеш? Да би, и сега почвам само да ми се инсталира, че съм някакъв глупак. Някакъв пълен глупак. Дето не знае. Добре ли? Някой ден се обия. Чакам бе, няма да изсвязвам. Вено, на тебе май и сте ли ли са лазил над? Да. Ето аз. Ами още не каже. Влизам. Ето. Обиваш, влизам. Влизай. Гледам това са компа. Ами айде, чакам бе. Ти почва. Вено, сега ти какво трябва да направиш? Сега първо трябва да какво да направиш, като влизаш. Добре, да, трябва да се пише името. Направя ту и... Не, името не трябва да се пише. Сега какво? Не. Сега ти се зареди, че още се зарежда как виждам. Две, чакаме. Докато... Натисни, yes. А, не, Роуз! Второто! Ами, излиза ми пак на лапта. Анте, yes. И сега, трябва да натиснеш... Аз ще видя сега. Трябва да натиснеш това. Файде бе, кога ще правиш клип, бе? Чакам те. Чакам и се стигли, я пак ще го обърни. Излези. Ето бе! А, кога ще я отваряме? Чува ръчо си бе, какъв? Тя знаеш, нали? Ей, сега почвам. Сам да се лага чакът. А сега какво да правя, бе? Чакай, бе. Окей, бе. Сега? А?